Забелязвате ли, че бебето ви си държи главата на една страна? Това не е просто случайно. Останете до края на видеото, за да разберете каква може да бъде причината. Кривата шия, или още наречено тортиколис, е състояние, при което се наблюдава характерна асиметрия. Главата се накланя към едната страна, докато бродичката е завъртяна в обратна посока. Това може да бъде както вродено, така и придобито. Най-често при кърмачета се среща вроден мускулен тортиколис, което се установява още от раждането или първите дни след него. Причината е скъсяване или фиброзни проблеми в стernocleidomastoидния мускул. Вроденият мускулен тортиколис обикновено се дължи на вътреутробен натиск върху плода, механична травма по време на раждането. Допълнително фактори, които могат да увеличат риска от появата му: несиметрични позиции на плода в отробата, преждевременно раждане, форцепс или вакуум, намалено пространство при бременност. При вродения тортиколис се наблюдава характерно накланяне на главата към засегнатата страна и въртеж на брадичката в обратната посока. Ограничени движения на шията. Ако състоянието не се лекува, могат да се развият асиметрии на лицето, черепа или дори на тялото. Ранното започване на кинезитерапия и рехабилитация е ключово. Основните цели са възстановяване на нормалната асиметрия в областта на шията, увеличаване на подвижността, възстановяване на пълния обем на движение, намаляване на скъсеността и напрежението в мускул стernocleidomastoideus, обучение на родителите на правилно трениране и позициониране. Не отлагайте, свържете се с специалист, за да предотвратите бъдещи осложнения.